Здравствуйте, добро пожаловать в мой новый видео. Качество нашего видео играем одна игрочка за то, что прям сериал от мини-игрочки, как у играм. И в предходном видео питов за 4 лайка на мини-игрота и ве не за 3 питов. И ве в растуре в то, что 4 лайка, так это. И так это уште мини-игрочки. И в днешното видео играем на чудно мини-игры, кое-что се црта за да одиме, ако например вака. Я съм сега кукя и се тръкам против цвет. И трябва да се тръкам и изгледа до краят, но я сега ке направим по-големи нозите, за да ме по-бързо. И много интересна игричка. И щом сбереме 3 ключа вакви, можем да отваряме, например после лава ке имаме шанса да добиеме нещо, що е скин. Отваряне на честови. Така да воме втор път ще го снима, за това ще изгуби снимката първата. Типчен Андрей. Окей, значи 31. Кеш добивме, значи това играта си сега. Best prize има. И значи и тук после... Не. Можем да гледаме ад, но я адовите няма да ги ставам на YouTube, за това, що не е спонсор. Така да я сега ке гледаме и... Ке ни дава още 3 ключа, I guess. Yes, добивме още. Значи овде... Да. Добивме го. И само да си отвориме овие. И yes. Да, значи добивме нов скин. Що сега... Гимсите, yes! Ова е странна гимсите. Значи да видим каков е овай скин. Да видим на... Имам едно нещо, що сега да го пробвам. Що ако направим вака? Као петокрак. Ля, левозе! Вау! Значи много яко. Можем петокрак да направим и оно ке си биде ако тръкалца. Но що ако изкратаме? О, не! Ке на тъй път морам да ги направим големи нозите. О, май го! Може ми и тръкалце малко. О, не! Не! Изгубихме. Че много се легавиме. Така сега сериозно. Имаме една тактика. Ще ми вака направим големи нози. Само вака може да видя, че изпробвате много добра работа. Гледайте. Гледайте само. Звер. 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 Така да... Yes! Ва, я тепавме. Добро. Но все пак не добивме, че да ризе. Значи това беше мини-играта за днеска. Али за кефки направим едно бонусче, шо е ако събираме пари. Вака бонус левел. Ева... Вака за пари само, ляля. Си я скина в ногата. И 100% няма да добиеме 10. Или да. Та това беше то за видео. Ако ви се добавя, ставите лайк. Събскрайбнете се на моят канал. Шернете видеото и се спрямам за Q&A. Така да ставите прашения. За мен е доле. Мало Q&A ки правим около 4 или 5 прашения. И ако сакате шаутаут, пишете в коментарите, дека сте се събскрайбнати на моят канал. И DM-ите ме мене на Instagram, пратите ми слика от това. И ке си го ставам Instagram от на интрото. Сега. Останете поздравени. А ние се гледаме на това видео. Чао!